Здравейте, приятели! Отново сте в моя канал. Аз съм Даниела и готвя бързо и умно с моя уред Thermomix. Днес ще направя една супа от сладък картоф и червена леща, която много често правя. И за мое щастие децата обичат да я ядат. Аз леко я променям към състав и като слагам повече червена леща, отколкото е в рецептата, но иначе се придържам. В нея слагам, разбира се, сладък картоф, червена леща, която сега ще измия, кокосово мляко, зехтин, малко сол. Слага се и също така кимион смлян, една скелитка чесън и от моята зеленчукова паста, която приготвях миналата седмица. Ето как изглежда и тя. Ако нямате такава зеленчукова паста, просто може да сложите някакъв сух зеленчуков бульон или сухи зеленчуци смлени, каквито имате. И започвам. Вече си нарязах зеленчуците и започвам приготвянето. Първо трябва да налея около 30 мл зехтин. Тук се отмерва в грам, но разбира се зехтин, тъй като няма как уреда да превключвам между милилитър и грам, поне за момента не може. Измерва в грам, но това е равностойно на милилитри. Ето сега 30, докато стане на 30, аз обичам да слагам и малко повече. Така, 40. Една скелитка чесън пристига. Две малки. И 400 грама сладки картофи, нарязани на купчета около 3 см. Аз имах един картоф, сега ще видим колко грама ще излезе. Повечко, 450, но това е окей, тъй като каната има капацитет до 2,2 литра, сме далеч от там. Така, сега, това, което ми харесва много е, че затварям и ще сложа тук една, имам така приставка, която помага да не пръска. Така, сложих я. И сега това, което ми харесва е, че 10 секунди то ще си запържва и ще си бърка, а аз междувременно ще си оправям кухнята. Откакто имам този уред, кухнята ми е доста по-подредена. Малко е шумно. Показвате колко температура е достигната. След малко ще стане около 100 градуса. Тук отмерва времето. Намалява, разбира се. Мисля, че се вижда добре. Да, и показва, че в момента запържва чесъна с зехтин и сладък картоф. След което ще добавя после лещата и кокосовото олио. Ще се разбърка, ще се пюрира и след 10 на минути ще имам готова супа. Ще се включа след малко. Остават около 30 секунди на запържването на сладкия картоф. Каната ножът бърка в една посока, в друга посока, с цел да не загаря. И сега ще видим какво се е случило след малко. Тук показва, че е достигната максималната температура. Около 120 градуса мисля, че трябва да е. И след 3 секунди, 2-1 се отключва защитния механизъм. И да погледнем. Махам предпазното сито. Внимателно поглеждам, защото е горещо. Ето как изглежда. Запържил се, мисля, че няма загоряло. Така, следващата стъпка е да сложа една чайна лъжичка кимион. Слагам. Още малко. И също толкова сол. Аз ще сложа по-малко сол, тъй като зеленчуковата паста, която направих, е доста солена. Аз не искам да я да е много солена, затова ще сложа съвсем малко сол. По желание може да се сложи люта чушка. Аз няма да сложа. Кориандър също е хубаво да се сложи. Аз нямам в момента. И 70 грама червена леща измита. Аз сложих повечко. Това, което исках да покажа, че често ползвам тази
Това всъщност е част от уреда за готвене на пара или при варене на ориз или картофи, но аз много често използвам за отсеждане, тъй като отдолу са доста тесни шлицовете. И ето тук. И нищо не пада. Особено ако човек е на къмпинг, както много хора си носят уреда при къмпингуване, това спестява да се носи едно допълнително сито или кефкир. Моята дъщеря не яде месо и аз заради това много често готвя леща. Това е причината, поради която отвоявам количеството леща. Вместо 70 аз слагам, изтеглих 140 грама суха леща, но я накиснах и измих и затова сега е 180 грама. Продължавам. Така, идвам до тази паста. 2 чайни лъжички от зеленчуковата паста. Ето как изглежда. Това го приготвях миналата седмица. Ще сложа линк към видеото. Така, аз обичам да слагам, защото много добре овкусява. И следващото е да сложим вода. Около 400 грама. Аз може би ще сложа малко повече, тъй като имах повече леща и повече сладък картоф, но накрая мога, разбира се, да си я променя консистенцията. Сложа 600 някъде. Така. Може да се сложи лимонов сок или лиметен, това е другото зеленото лимонче. Аз сега няма да слагам. И кокосово мляко, 350 мл. Моето ще е повече, тъй като ще сложа цялата опаковка, цялото кенче, то е около 400. И сега затварям. Слагам същата тази кошничка. Понякога казва да сложа тази, понякога другата. Не знам каква е разликата между двете. Но следвам инструкциите. И сега 12 минути ще се готви. Но и ще се бърка едновременно на степен 2. След което ще пюрирам за 1 минута и съм готова. Изминаха вече 12 минути, остават няколко секунди. Нека да погледнем какво се случва. Ще приближа камерата към кошничката. Нека да видим какво се случва. Вътре се бъркат картофките с сладкия картоф с кокоса. Така, готово е. Чувам сигнала, че е готово. И от тук нататък остава само да пюрираме супата. Ето как изглежда. Уха е много добре. И сега ще опитам, ще я пюрирам и е готова след колко минути. Нека да видя. След 1 минута е готова. Това е един доста бурен процес на пюриране. Много мощно. Тъй като е шумно, обикновено ви спестявам тази част от видеото, но поне за начало сега ще ви го пусна, за да видите какво се случва. Много е важно да сложа капака, за да не хвърчи супа на страни. Така, въртвам. И сега излитаме. Ето, излиза чудесна пара. Аз спрях аспиратора, за да не бръмчи той във видеото. Това, което се казва тук, е, че може вече супата да се разсипе, да се опита и да се украси с кокосови стърготини, с кориандър и с люти чушки, който желая. Сега ще покажа консистенцията. Ето е супата. Тежка е. Почти 2 литра супа има и децата много я обичат. Вкусна, здравословна, зеленчукова, високопротеинова супа. Ето, няма никакви бучки. Смляна е перфектно. Пюре просто като пяна. И сега ще хапваме. Чао от мен!